първо да ви кажа така за матча. Доволен съм от представянето на отбора, доволен съм от доминацията, която имахме на терена. Единственият проблем, който така беше видим за всички нас, беше, че не можахме да реализираме головите положения, които имаме. Не можахме и да така по-рано да завършим атаките си по-точно, последния пас и последния удар. Ако бяхме реализирали положенията, матчът ще бъде доста по-лесен. Но като доминация, като контрол на матча, като желание футболист съм абсолютно доволен. Забелязах и нещо, което на фона на матча и на доминацията, която имаме през целите 90 минути, може би не е толкова видно за много хора, но мисля, че и динамиката ни беше такава каква беше преди паузата, така че според мен паузата ни се отразила добре на отбора и явно, че и контролите, които играхме, макар че под никаква форма ни са видя на терена, но ние бяхме доста по-динамични, повече контролирахме мача, но аз мисля, че нашия отбор може да играе по-динамично и в други мачове, но доминация, контрол на мача, контрол на топката, създадени положения, всичко беше в полза на отбора и на футболистите. На футболистите, които наистина имаха желание да спат, може би и бяха малко под напрежение от последните дни, последните събития, които се развиват гръмоловно от доста време насам и това ги направи така малко по-неуверени, но пак казах, доволен съм от ситуацията на терена, след като нашия противник нямаше голова ситуация или нямаше почти атака към нашата врата, сериозна. С изключение на отменения гол. Пак казвам, заслужена победа на нашия отбор. И отбора трябва да подобри значително, според мен, динамиката си най-вече в играта за решителните матчове от плейофите или до началото на плейофите да бъде в максимална спортна форма. Но с тези паузи е изключително трудно футболистите да държат ритъма и начина на игра. Второто, което най-много ви вълнува, е дали ще продължа да работя. Отговора ми е не. Предполагам, че го очаквахте и нещата, които най-вече ме притесняват е начин на управление, по който и решенията, които се взеха в управленски стил. Аз смятам, че футболен клуб Левски, който ще направя малко, ще извините, че връщам нещата назад, който заварихме, беше фалирал във всяко едно естество, футболно, морално и финансово. И беше фалирал от към подкрепа и присъствие също на привържениците и на стадионите, по стадионите. Нямаше тази масовост, която приляга на футболен клуб Левски. След това с работа през тази година и половина, да кажем, футболен клуб има три направления, по които според мен се отчитат резултатите. Едното от направлението и най-важното според мен е любовта, подкрепата, уважението на привържениците, която оказват. Ако трябва да слагаме оценки по шестобалната система, нали, това направление с тази масовост, тази любов и тази подкрепа и това следване на клуба и на не само на отбор, на отбор, на клуб, на всички нас, ръководители, играчи, треньори, ако някъде казвам аз, да знаете, това важи за целия щаб, не съм сам в дейността, която върша, нали, съжалявам, ако в речта, но мога да сложа оценка на уважението, любовта и подкрепата на привържениците и помощта всяко 6 плюс даже. Във второто направление е финансовата страна. Там много лесно можем да видим нещата, защото клуба е, да кажем, около 18 милиона приблизително бюджет. Приход в клуба, а изразходван бюджет към 12 милиона и нещо, около между 5 и 6 милиона е на печалба, която за българския клуб сами си правите сметка каква работа е свършена и в това направление, затова там оценката ми е отличен. Не мога да сложа плюс, защото смятам, че Левски винаги може и още повече. Третото направление, което също е много важно на фона, където бяхме под дъното и губехме без да обиждаме някои отбори, даже от отбори, които вече ги няма и като съществуване на карта, губехме на Герена. Започнахме, изградихме отбор, който
върна любовта на хората към футбола, любовта към стила и играта на Левски, върна победите на Герена. След толкова години, след толкова години чакане и след толкова милиарди излети в клуба, нямахме титла, нито купа. Успя да спечели купата, и то не в какви мачове. Сами ги гледахте и сами знаете, срещу най-силните отбори в България играхме полуфинал и финал. И то напълно заслужено стигнахме и до купа с игра, с това е стила, който се опитваме да налагаме и да променяме. Също така имахме негативна серия от дълго време срещу ЦСКА. Тази година, миналата година, която е важна, имахме, тази година нямаме мача още, имахме 4 мача, в които отбора успя да спечели 2 и да завърши 2 наравно, даже и не допусна гол. Което за дерби мачовете, така според мен от това по-точен показател, и мачовете с Лудогорец, сами ги гледахте, да не пресилвам нещата аз, но това е моето мнение. Играхме или по-добре, или равностойни. Имаше мачове, които и Лудогорец естествено имаха преимущество, но като клуб, като отбор стояхме на терена гордо, така както искат всички привърженици. Имахме и знаменити европейски вечери, въпреки че казах, което съм убеден в това, футболния Господ на наказа точно в мача с Хъмрон. Не, че играхме слабо, не, че не заслужаваме. Отстранихме преди това ПАОК, отбор, който надали скоро ще можем български отбор така лесно да го елиминира, и то си игра, и то със стил, без да изглеждаме грозно или по-опалченски, точно в стил Левски в двата мача. След това имахме една негативна серия, която наистина играта, доминацията, контрола на мача беше на лице, но резултатите бягаха и те бягаха според мен поради няколко причини, но едната основната беше нереализирането на ситуациите, които създавахме, и според мен другата основна причина, която аз изтъкваме, недостатъчната така усмивка на старши треньора, когато идваше на Герена. Но това си беше мой проблем и моя грешка, че претърпях тези ситуации или ги наблюдавах тези ситуации и не взех решението по-рано. Така че и по това направление спорното юридическо, айде да не съм такова, може да кажем 4-4+. И когато един клуб е получил, това са оценки, по които един клуб е получил такава възможност или такава, как да кажа, такава оценка за работа, и такава работа са провели всички служители, платени служители като нас, като мен също, платени служители, които работим, а нашата задача е да работим и да вадим Левски от кълта. Нехме се отвалирал клуб, създадахме клуб, който вече е на главен път, не е на магистралата, трябва остава да се качи на магистралата. Започнаха да се правят промени, които аз не съм съгласен. Ако беше в Англия, примерно, и тази оценка е получи или има ги реалните цифри, изпълнителният директор и може би и старши треньор щяха да получат нови договори с подобрени финансови условия. Защото футбола съм казал, че е бизнес. След това, другото нещо, което също не смятам за положително в клуба, е доминиращата роля. Това е доминираща роля на спонсора в управителния съвет, където се взимат решенията. Там общо взето са двама служители на Палмсбет и един на Левски. И така не могат да се взимат най-добрите решения. Преди повече от, значи около една година точно, имах среща с собственика на Палмсбет Мило Борисов, с изпълнителния директор Вачо Петров, с Наско Сираков и с Иво Ивков. И около час и половина проведах разговор с не така от моя любовен тон, нали, както в момента говоря, и се опитах да обясня и да кажа, че това управление ще доведе рано или късно до проблеми. Начинът на управление не е това, което трябва да бъде за толкова голям и обичан клуб. Левски е по-различен клуб, не е клуб като другите. Защото видяхме, че през 13 години се наляха милиарди в този клуб и милиони, и резултати, и наследството, което се получи като играчи, като стадиони, като база, са даже и жалки за тези пари. Опитах се тогава след разговор час и половина, но изслушаха ма така подобаващо, сигурно ми се смееха и вика, нека той да си казва каквото иска, пък ние ще си правим каквото си знаем, да си получава заплата и да стои тук. 5-6 месеца по-късно беше прословутата моята фраза, че идвам нещастлив в Негерена. Това беше поредния опит официално да
да кажа проблемите в управленските ни проблеми, които започваха, и казах, че един на щастлив, защото точно цитирах, защото в клуба има скандали и спорове. Попитахте ме как може да се решат. Казах, могат да се решат с разговори, срещи, за да можем да вървим напред. А една рана, когато не е промиш и когато не е така излекуваш, даже и да затвориш, тя рано или късно гнои. Тя излиза гноита отгоре, не може да стои отдолу. През този период имаше безброй напрежение между изпълнителния директор и генералния спонсор. И то напрежението бяха за сключените договори преди и договорите, които се даваха да се подписват с спонсорските договори. Да, ние получаваме вноски по договор и даже получаваме вноски напред от спонсора, но на края на миналата година, примерно, си изчистихме всички вноски, които бяхме получили напред. И този оттам дойде и голямо напрежение в клуба, където смятам, че собственика трябваше да се намеси много по-рано и да с разговори, първоначално и с взимане на точната и правилната страна, да спрем това напрежение, за да може да се тушират всякакви видове проблеми. Това беше всекидневни скандали. Първите скандали, които посъствах, които направи така и напрежението, което се създаде, беше изпълнителният директор, защото Левски имаше договор, който е бил подписан преди нашето идване, за който аз също не знаех, за управление от фирмата спонсор. Това е, всякъде в света, по принцип, спонсора, правилата и на FIFA, и на UEFA, специално на UEFA, нямат право да доминират в управлението или да имат управленски договор, и което на този етап може би е бил продиктувано от това, че Левски е бил финансово много зле. Но да си спонсор, трябва и да си благороден. Да си спонсор, трябва да даваш и да контролираш евентуално къде отиват парите. А когато искаш да се мешиш в управлението, имаш договор, има договор за 10% от приходите, всички приходи в Левски. Казвам приходи, не печалби. Ако тази година 18 милиона са изкарани от клуба, печалбата, ако е 5 милиона 800 хиляди, трябва да отидат, без значение колко е, че от нея на 5 милиона, на 18 милиона 800 хиляди трябва да отидат в спонсор. След първите скандали, изпълнителният директор, които аз започнах тогава да гледам документи и да виждам какво става в тези разговори, за да мога за себе си да имам яснота, изпълнителният директор се стигна до там да, след като беше назначен до една-две седмици, да заплашваме, и това число и аз, когато се навал, да заплашвам, че ще тръгнем. Заплашваме, че ще тръгнем, за да се реши проблем в полза на Левски. И той успя с разговори с собственика на Паунсбет, Мило Борисов, да махни от 10% да махни даренията, което щеше да е катастрофа. И щяхме веднага да стръгнем. От даренията на фенове да даваме пари на спонсора, щеше да имаше договор, но беше махнат след скандалите, които Ивков направи. Беше махнат абонаментните и членски карти и таксите на дюш. Всички други постъпления, билети, магазин, трансфери до ден днешен се остана. Да, разговори, които съм водил, и Сираков казват, и може би и спонсора, че ние няма да си искаме тези пари. Но тези пари са фактурирани на Левски. Господин, примерно, Бошков също каза, че няма да си иска парите. По думите на Наско Сираков, Петър Хупчев е казал, че няма да си иска парите, ако му се плати сумата, която е около 400 000 лева, малко по-малко, може би, и няма да си иска, няма да съди Левски за следващия период една-две години, и Левски му ги е платил парите, а Левски получи дело за 800 и повече хиляди лева да платиме. Казаното трябва да са, ако толкова държаха да, че няма да се плащат тези пари, това беше най-лесно, да се подпишат документи, за да мога аз днес да нямам очи пред вас да ви казвам какво ще се случи в бъдеще. Да, дано ги предизвикам сега да опростят тези пари. Те ще бъдат в полза само на Левски. Но парите са фактурирани, са в клуба. И аз такива не искам да заробваме клуба с... Това е вече заробване нови задължения на клуба, защото утре тези фактури се отварят и те са дължими. Утре може да ви кажа, че ще го простят, но на днешна дата не са опростени. Така че дано да предизвикам да бъдат опростени. Мисълта ми изчезна малко, съжалявам. И тогава започнаха първите така по-големи неразбирателства. Следващите бяха за прословутата LED система, която първоначално беше за така ще купят LED система на футболен клуб Левски. Това така и не се случи.
и на ЛЕД системата обикаля по цяла България и Левски не получава нищо от това, което знам аз от изпълнителния директор, не получава нищо от всички мачове други, освен на стадион Георги Аспарухов. И същевременно изплащаме част от ЛЕД системата футболен клуб Левски, не знам и до кога и по каква причина. Имаше непрестанни... Да, другата тема, която искам да подчертая, която ме засяга мен и се правя, че не чувам и не виждам, когато дойде трансфера на Роналдо, казаха, че се каза, че се прави подарък на Мари Стоилов, се прави подарък футболиста Роналдо. Първо, този футболист, даже и да е подарък на Мари Стоилов, ако това е подарък, значи ще разберете за какво става въпрос. Той винаги е бил футболист на Левски, ще остане тук и вече струва доста пари, нали, Роналдо. Така че той не е бил подарък на Мари Стоилов. Този футболист, фирмата спонсор, дава парите на Левски на заем, с дребна лихва и с 10% от бъдещ трансфер. Ако това е подарък, ето го подарък. Но и това бяха непоръчните, непрестанните скандали, които се разразяваха и в спорове за чисто финансовата гледна точка. Пак казвам, смятам, че собственика на клуба трябваше много по-рано да се намеси в ситуацията, въпреки моите разговори да тушираме конфликта също с Ивков, който имаха, защото не виждам голяма причина изпълнителният директор да бъде уволнен, след като имаме такава успешна година. Да, сигурно той греши много, аз също греша много, но работещите хора са там, за да могат да работят и правим грешки. Който не работи, той не прави грешки. Но като виждате всички резултати и ги виждаме всички ние, не виждах причина с хора, с които съм работил и които са постигал успехи и резултати, и сме работили то в изключително тежка атмосфера. Когато клуба беше фалирал, дължахме милиони пари и на играчи, и на хора, и на институции, и никъде не напускаха по телите да ходим. Имам чувство, че в момента, в който издърпахме, това вече бяхме ненужни. Да ви кажа честно, не съм далече от мисълта, казах го и на собственика. Беше такава ситуация в предния престой, тогава бяхме аз, Сираков и Тодор Батков. По същия начин дълго време се опитваха да ме така убеждават, че трябва да поема клуба, аз сам, спортнически клуб, а пък иначе между ръководните фактори те се усмихваха и всичко беше цветя и рози. Така че ситуацията се повтаря, само че сега сме в друга тройка. Сега Ивков, следващия щях да бъда аз, след като от надзорния съвет не виждам никакъв смисъл, някой член на надзорния съвет, който е представител на феновите, избран много преди аз да дойде, даже не съм го и познавал. Нищо, че е от моя град, не съм го и познавал. И той да бъде сменен за това, че Сираков му обяснил какво мисли за работа, сигурно, предполагам, не съм присъствал, за да съм сигурен, защото в България много често говорим какво ни е казано. Това ми се сега, в момента ми се изтъкват хиляди причини, примерно за Ивков, за това какво били казали някой за няколко, а те не са присъствали. И той излезнал и похвалил работата на изпълнителния директор, ако затова сваляме представителя на феновите, не знам какво лошо е направил. Ами тогава той и аз не съм доволен. И аз съм доволен от работата на изпълнителния директор, значи и аз трябва да бъда уволнен. Също не гледам по начина на управление, не гледам в посоката, която искат да гледаме собственика. Значи аз си тръгвам, за да не ме питат, що не си тръгна, като ни ти харесваше. Има опасност, ако продължавам, защото нито знам с кой ще управлявам. Това е най-малкото, което трябваше. С кой ще продължим, кои ще са управителни съвет, кои ще са надзорни или там, кои са водят, кой ще е изпълнителен директор. В последната седмица тези неща с мен не се изобщо не искаха да се намери решение и да се коментира. Да, сигурно, ако бяха ми казали, че ме взимат за треньорче тук или треньорче, щях да дойда да работя. Но сега България има много треньори, нека да си вземат треньор. Аз дойдох с по-голяма мисъл. Не дойдох, за да направя една победа или една загуба. Даже се стигна до там да ми предлагат да вода още един мач на Левски и след това да си хода. Това беше вече върха на предложението. Даже, щом аз съм човек, или между мен и Левски един мач, или
и аз съм треньор за, за един матч. Днеска се обадих и на, и на, на спонсорите от Паунсбет, и, и на изпълнителния директор, и на собственика, за да им кажа, че приключвам, за да чуят от мен, а не от медиите. От чисто уважителна гледна точка, че помагаха финансово и дават, и сега дават пари напред. Сега дават пари напред. И, а пък собственика на Паунсбет беше по-благороден и, и ми предложи да остана до лятото. И аз приех с благородство тази длъжност. И аз, къде на шега, къде на такова го попитах, бе, господин Борисов, понеже те обичат да разказват за нашите лични разговори, господин Борисов, аз си мислих, че ми предложите, викам, нов тригодишен договор. И той се очудих, ама аз не знам какви договори имаш, какви такова. Не, бе, мислих, че ми предложите нов, ама вие пак сте благороден, два месеца ми предлагате да остана. И казах, естествено, че се шегувам това, което казах, но беше доста неловка ситуация за него. Също чакай, че си забрах нещо важно. Така, това беше от страна на благодарството и казах и проблемите, които имам. Спортно-технически съм нямал проблеми, никой не е пречил на отбора да, или на мен да си върша работа. В това число, ако трябва, както винаги съм честен, с Сираков винаги в футболното направление сме гледали винаги в една посока, винаги сме мислили еднакво и винаги сме работили даже и с вързани очи. В тази посока спортнически план нямах никакви проблеми. Но, примерно, проблемите, които идват в управлението на клуба, рано или късно те рефлектират и върху спортническата част. Имаше такъв случай, който на мен също Левски можеше да вземе футболист, но заради не си говорим един с друг и се караме и имаме разправи. Едните не работиха достатъчно активно, за да бъде зает футболиста. Другите накрая не се събрахме на една маса да седим и трябваше да се плати дребна сума, за да може клуба евентуално да добие този, но казаха ми, че няма пари. Аз приключих разговор. Макар че Левски в нормална ситуация, в работещ клуб е намирал много повече пари от тези, които бяха нужни. Когато бяхме всички заедно на една маса, защо тръгвам въпреки любовта на хората? Казах ви, не мога да отговоря под никаква форма на хората, освен с честност. Тези проблеми, ако не се решат и не се решават, а те не се решават въпреки моите опити и скандал с ръководството преди година и нещо, не скандал, разговор на висок тон, изявление пред всички вас преди 6 месеца, опити да разговарям и с собственика да седнем и да изчистим нещата с Ивков, ако аз съм нужен, нали, за тази среща и аз можех да присъствам. Да, Ивков има много проблеми. Също да ви кажа и за Ивков. Никога не съм го познавал лично преди да почнем работа. Той беше назначен от Наско Сираков. По негово желание, по негова молба. Аз преди съм го виждал, здравей, здрасти, Иво, и един път или два пъти сме си говорили за малко по телефона, трябваше ми консултация на мене. Търсех една адвокатка, именно адвокатка търсех, той да ми помогне. А даже кафе не бяхме пили, докато не беше назначен за изпълнителния тренер. И така, че в работата опознах и него и работата си. Да, виждам проблеми, които той има, но никой от никога това не е изобщо причина или някой към някой да е пришит. Стигна се до там в последните дни да ме пришиват и към определени фенски групировки. Ако има един фен да излезе в България и да каже, че аз съм обещавал нещо или участвам в някаква, в някаква комбинация за нещо. В комбинация. Не говоря за сложни неща. В комбинация за нещо. Маристов никога няма да работи за Левски повече. Така че това е жалко. Попитах също и собственика. Добре, 13 години, когато не се връщах в Левски, постоянно първото ми условие беше да се върне Наско Сираков, защото така смятах, че с него най-лесно ще работим в направлението футбол. Тогава ни, между нас, ти държал ли си има нещо, аз обещавал ли съм ти нещо, или ти да си ми обещавал нещо, между нас имало ли е проблеми, никога. Ние даже не сме си говорили на тази тема. Но въпреки всичко, Мари Стоил слагаше условието и 3-4 пъти се проваляха моето връщане именно по тази причина, защото смятах, че това е най-добрият начин Левски да продължи да се развива и да излиза от тази срамна ситуация. С хилядите компромиси, с хилядите милиони, които са наляха в Левски, Левски за това стигна до тук. И няма да съм аз този, който ще участва
в заробването и в скандалите. Между, имам вече и днес, виждате, има скандали, започват скандали между привърженици, собственик и евентуално между фенските фракции. Очаквам следващите глупости да се случат. Затова това нещо трябва да се прекъсне. Дневски трябва да цари мир между фракциите. И аз не мога да стоя на резервната скамейка и да гледам фенове как обиждат собственика или собственика как обижда феновете. Това не е в мой стил. Аз дойдох за обединение, аз не дойдох за разединение. След като не можем да седнем и да решим проблемите, даже последното нещо вчера, мисля, че беше вчера, да, имах разговор, заради любовта на хората и заради това мое присъствие, даже поставих на собственика, казах условия, по които бих останал да работя. Те бяха две много тежки условия, да ви кажа. Едното беше, първото условие беше да подмяна на управителния съвет с доминираща квота на футболен клуб Левски, с работещи хора във футболен клуб Левски, без да назовавам под никаква форма имена или желания мои. В това число казах Ивко, примерно, не съм го казал, но ако трябва и аз можех да влезна, ако имам изобщо право, но казах работещи служители на ПФК Левски. Това беше едното условие, промяна, да има доминираща квота футболния клуб, за да може да защитаваме интереса на футболния клуб. И второто условие беше да продължим същия екип с Ивко да работим в клуба и да съдаде някакъв срок, според мен е 6 месеца или една година, което сега вече виждам, 6 месеца или една година, да се поставят конкретни цели и задачи. На изпълнителния директор, примерно това като финанси печалба, на мен като треньор, примерно борба за титла или за купа, и ако ние ги приемем и подпишем, ако ние си свършим работа, ние сами трябваше или пък веднага трябваше да бъдем освободени тогава. Но в тази успешна година да се правят промени, според мен е абсолютно нелепо да тръгваме пак на тъмно. Или ако на ръководителите, така на висшето ръководство, им трябва слуги, които да им подписват всяки документи, няма да бъде с моето наблюдение отстрани. Изпълнителният директор, ако е слуга на клуба, това веднага води до тези 11 милиона, които ги криехме. И затова исках всичко да се знае точно от първия ден, за да можат привържениците да обявим една обща идея. Ако бяхме седнали всички и обявим заедно кампанията за НАП, примерно сметката, треньори, ръководители, собственик, спонсор, фенски организации, организиране, него не друго, никога не съм делял феновите на организирани или неорганизирани. Те са привърженици на Левски. Всички под една форма сме организирани, защото ходим по 3, 4, по 10 на матч, даже да не членуваме някакъв. Други членуваме в 3-4 организации или помагаме в 3-4. Никога не съм казвал, давайте пари само там или плащайте това. Ако бяхме седнали заедно, обявиме, сметката ще да има двойно и тройно повече пари. Така че в момента, по това също е видно разединението. И аз ви казах, не си затварям очите. Сигурно има и други неща, които единственото нещо, което така, което може би малко не звучи както трябва, нека не звучи, най-много ме притеснява, че какво оставям? Точно това исках да кажа. Какво оставям? Оставяме първо един клуб, който след 2 месеца ще започне да направи страхотна голяма печалба от подмяната на спортната екипировка. Ще имаме нов спортен доставчик на екипировка. Очакваме печалби около 2-3 милиона. Оставяме футболисти, които струваха 0 лева, а преди 10-15 дена спорехме дали единия футболист струва 4 или 5 милиона. Футболистите с огромна цена. Оставяме ситуация, в която отбора играе, според мен, да ни изглежда нагло да кажа най-добрия футбол, един от най-добрия футбол в България. Не съм аз човека, който трябва да го казва. Журналисти и привърженици могат да го оценят. Но това е моето мнение. Следваща друга кампания, която ще е неизбежна, след като тази година сме продали 6500 абонаментни карти за стадиона. Това е безпрецедент. Цяла България, ако се съберат, може и по две да ги умножат, сигурно няма да имат 6500 карти продадени. Това са новите абонаментни карти, които ги очакваме. Не смятам, че, защото загубихме първите 3 месеца на януари в съвместна работа всички заедно. От януари, февруари, март ние ги загубихме. Аз също ги загубих спортническо естество. И клуба ги загуби. Може би няма да са 6500, но няма да е голяма разлика. Това са пак огромни приходи. Така че оставяме един клуб с изключително добро бъдеще и трябва просто да се разви. Оставям отбор, който няма
И не може никой от вас да си спомни матч, в който този отбор да се срамува. Говоря за водещите отбори. Нали, с малките отбори, като ние ги победим, винаги сме виновни. Нали. Няма матч, в който този отбор да не е изглеждал като отбор, срещу който и да е противник, който сме се срещнали през тази година. И да ни каже, че почти винаги сме ги натигравали. Ако не сме били най-лошия случай равностойни. Но никога не сме били натигравани или жалки. Така че бъдещето е умно, а бъдещето е добро. Въпросът е да се взимат от тук нататък умни решения. Имате възможност за въпроси. Пробити и дигнара. Господин Стоилов, ориентирайки се по вашето думи, така, съжалявам за израза, но ми изглежда, че все едно нас Косираков е на кришка на спонсорите. Така ли е и всъщност контрола изглежда, че е в спонсорите, не толкова в мажоритарния собственик. И второ, според вас, способен ли е нас Косираков да изведе и да извади всъщност следствие от това, което реално двамата в началото забавя? Аз, което заварих, не беше година и половина след управлението, не беше много приятно, нали, което заварих. Но аз лично смятам, че решението за махането на изпълнителния директор и неучастието, невзимането на отношение по скандалите, които течаха между спонсора и Ивков и изобщо в клуба, бяха особено за свалянето на Ивков. Сираков взе решение под натиск от спонсора. Макар че той твърди, че не е така, но пое ангажимента и вината върху себе си, което го очаквам. Но моето виждане, моето усещане, няма сила на света, която да ме помени, че той взе решение пред това. Другия проблем, който трябваше, казах му, и на него трябваше много по-рано да се намеси и да решим всички проблеми, ако искахме да работим заедно. Явно ние не искахме да работим заедно. Аз също имам всекидневни разправи и скандали с футболни разправи, имам пред за работата с господин Ивков и си ги решавам. С името на Левски, като сложиш благото на Левски и такова, но с отлагането, с небъркането и с бездействието, особено с бездействие, не могат да се решат проблемите. От тук нататък надявам се да могат с умни решения и точни ходове, не мога да гадая, не искам да казвам вярвам, защото това е моят отбор Левски, аз съм фен. И пак казвам, ако бях в друг отбор отишъл, тренер, никога нямаше да ме интересуват какво е управлението, ако щях да си гледам тренерската работа, щях да работя, когато ми кажат довиждане, взимай си чумаданчето и си отивай, си тръгвай, без да ме интересува как се управлява, кой дава парите, къде отиват, това са неща, които другите. Но това е моят клуб, от който исках да дойдох, за да го спасим. От първия ден се занимавах, тогава в началото бяхме сами. Всички гледах, всеки се чудеше. Какво ще стане, ще работят ли, няма ли, нямаш, ще успеят ли, няма ли, ще се провалят. И чакаха да се провалят, предполагам хора. Но това не е толкова страшно. Аз никога не ме е било страх от провала. Когато съм работил, аз съм ви казал. Така че не мога да гадая за бъдеще какво ще се случи. Очаквам на базата и на моите провокации, които в момента съм ги казвал, да се налеят много повече пари в клуба от страна на спонсора. Това го гледах след уволнението. Давам един пример. Футболист на Левски, който по наше време, преди да бъде уволнен, при Тодор Батков взимаше 8000 лева. Там нямаше по-големи. И му предлагахме нов договор, след уволнението получи договор за 18 000 евро. И така се започна, си мислим, че парите решават проблеми. Казах, парите са средство да решиш проблемите, но те не решават. Трябва някой, който знае и може да реши проблемите. Трябва да знаеш ти и можеш ти хора. Дано ни залитнем и в тази насока, защото през годината не се получава голямо надграждане, защото всички заедно, без да сме се оплаквали, нали, това не е причина, ние спазваме финансова дисциплина. Иначе сме взели всичко, което сме поискали, без последния случай, който ви казах, са финансовите възможности, за да нарушим, бюджета. И отбора изглежда все по-уверено и по-уверено. Вестник Труд. Също днес тръгвате от Лески по ваше желание, но смятате ли, че решението, което се взеха на общото събрание, всичките събития в клуба, за причина това да ли подтикнат към това ваше решение, рано нарочно съдете? Може и така да е. Вече си мисля, че като ме познават като характер и като така начин на действие на манер, може да се взеха и в това, за да може спокойно аз да си тръгна, да не да бъда уволняван,
за да има други виновни. Нека аз да бъда виновен. Но никога не ме е било страх да бъда виновен от истината. Никога не ме е бил страх да бъда виновен от истината, когато става въпрос за Левски. Тя рано или късно побеждава. Изплува. И заставам с лицето си с... Така беше и като си тръгвах. Не случайно казах и прословутата фаза. Тогава рязаха ми пръстите един по един. И когато предния път си тръгнах. Така че това беше... След като не искахме да коментираме заедно и да намерим решение на тези проблеми, а проблема не беше толкова голям. И проблемите в Левски, но управленските проблеми стигнаха до индивидуални проблеми, защото имаше непрестанни скандали, казах, и недоволство от работата на изпълнителния директор заради това, че защитаваше зверски интересите на Левски. Сигурно, казвам, и той допусна грешки, и той трябваше може би да е по-гъвкав, но ние сме работещи хора и допускаме грешки. Бенете. Си Стилов, когато се завърна тандема Сирак Стилов, предполагам, че 99,9% от хората са си представили, че връзката Сирак Стилов е неразрушима. Изумен съм как стигнахте до там, до този момент сега. Тя не е, връзката не е разрушена. Връзката не е разрушена. Връзката не е разрушена. Ще чакаме ли 13 години евентуално отново да поемете Левски? И последния ми въпрос е, понеже винаги за вас феновете са били водещи, може би има хора по фенове сега, които ще ни наричат предател, че предавате тях. Значи първо, връзката не е нарушена чисто в работен план в спортното чувство. В финансов план това показва, през всичките години казахме, пришивахте към този и към онзи, или към тези и към онези. Нали? Но аз съм пришит към истината, това е моята истина. Моята истина. За друг може да е друга истината. Ако, нали, защото казваме случая за Ивков, забравих да кажа, ако Ивков беше откраднал или нещо скрил, документи или нещо правил, как се казваме по-български, измами на гърба на Левски, аз щях да бъда първия, който ще го замерва с камъни. Така че връзката, случая не мога, казах, да стоя, защото повече обичам Левски. А питам, как ще стоя на следващия матч при положение, че скандират феновите обидни реплики или собственика се отнася с ненужното уважение към тях и става един... Това рано или късно ще прорасне в проблеми. А това, че някой по-добре истината след време да победи думата предател, защото и друг път са ме обиждали, когато съм идвал на Герена след като бях уволнен тогава, и то левскари познати, без да, за да слугуват на някой, без да погледнат истината, аз за това казвам истината. По-добре да ме наричат предател с истината, отколкото предател, който прикрива управлението в клуба. Може, не знам да ви кажа честно, може и да чакам. Аз 13 години бягах именно от порочното управление, което имаше в клуба. Имаше случаи, в които се предлагаха бастословни пари, бастословни неща, други случаи ми се предлагаше, то всичко е решено, ела ти ще станеш шампион, това мъжка не мерси, аз шампион съм ставал, аз искам да работя на вас, викам треньор, ни ви трябва, щом прикриват. Така че не знам колко години ще чакаме, когато ми хареса управлението или когато ме поканят. Нали, те не могат да дойда без да ме поканят, който управлението обикновено. Обикновено, ако не ми харесва управлението, бързо приключват и разговорите. Така че това са неща, които не зависят само от мен. Може ли скоро да ви обещават нещо, което да ви накарате? Аз ви казах условията, които поставих, за да продължа да работя в Левски. Продължаваме същия екип да ръководим чисто оперативно платените служители и доминация на футболния клуб в управителя. Просто и ясно. Нищо, предполагам, много тежки условия поставих, нали, за това нещо. Другото, платените служители сме тука, за да говорим когато работим. Не като на уволните да кажем, ама те ни даваха да работим. Да си мълчим, а като на уволния, тогава да кажем колко лош е бил Левски. Нали. Платените служители сме тука също да защитаваме клуба. Също така от финансова гледна точка Левски не могат, винаги са били особено в последната година коректни един към друг и нямам съм никакви проблеми. Левски ми е създал, Левски ми е дал ръка и всичко, което съм направил като футболист, треньор, първо го дължа на Левски. И затова
искам да работя и затова съм толкова стриктен. А също така, за да напусна Левски, на мене ми струват доста пари, които стояха на моята сметка, само трябваше да се прихвърлят, нали, от клуба на моята сметка. И аз се отказвам от тези финанси. От тези финанси, но се отказвам също, защото тези пари ще останат в клуба. Те няма да дойдат в сметката на моя. Тези пари ще останат в клуба. Така че мога темата финанси, защото от България обикновено, когато плащат на някой, викат, ама ние му плащаме или ние му даваме много пари. За някой много, за някой малко, нали, кой какво получава. Но аз всички пари, където съм работил, всеки клуб, съм изкарал повече от бюджета, който е на клуба. Моите пари и бюджетите на клуба винаги съм си ги изкарал и тази година, 22-а, е абсолютно показателна за това нещо. И няма клуб, който да съм работил, може да така да превърнете и да поразпитате, който да съм го оставил на минус. Така че и няколко милиона повече да бяха платили, пак щях да оставя клуба на... Обикновено в България всичките, които даваме парите, казваме, ние даваме парите, ние поръчаме музиката. Да, поръчаме музиката в Челкотека, но Левски е клуб на народа, Левски е любов, Левски е друг клуб. Там няма, не можеш да поръчаш, а то поръчаш и то в футбола не се поръча музика, като ни го разбираш. Ти може да имаш и милиарди, но трябва да го разбираш. Ето, показателен е бизнесът, плана. Показателен. Това е, затова не искам да плача след това и да ма целят феновите на Левски с камъни. Защото тази любов ще се обърни в негативен план и именно не искам да бъда в тази посока. Ако не, според моите виждания, може би са грешни. Може би са грешни. Аз не казвам, че са верни. Дойдох с моите си идеи, помните, никой не може да ме отклони и не може да ме отклони от това, което вярвам в футболен и в управленски пят. За сега се оказва, че са правилни всичките горе-долу, специално за Левски, когато съм работил, се оказва, че са правилни. А сега другите ми вече нататък. Дано да бъркам, но мисля, че клуба е на добра основа и може да тръгне много нагоре. Така че поне в една година напред, докато тези играчи, този отбор според мен е тук и не бъде разпродаден, тези играчи могат да държат високо ниво. След това вече не знам какво ще се добавя и каква селекция не могат да нося. Но този отбор може да се бори спокойно, али да ни прекаляваме за първата двойка или тройка до година. Без значение да избираме първа, втора или трета позиция. И то трябва да бъде задължително в първата тройка. Без така. И трябва да бъде, али да си бъдем по-левскарски, да не бягаме от отговорност, да бъде в борбата за титлата. Това го казах вече много пъти, че аз да бъда треньор. Това ми можех да го поема като ангажимент, че следващата година Левски ще се бори за титлата и ако не, естествено, щях да освободя сам треньорския пост. Но то не е важно какви ангажименти поздаваш, важно е дали одобряваш нещо. Нова телевизия. Господин Стилов, неудобен ли се явявате за някого в Левски и също така чисто хипотетично приемам, че генералният спонсор на асоциацията прежда да изпълнят вашите условия? Бихте ли се завърнал или останал или при тази конфигурация, която ръководи Левски в момента, вие нямате място на следващия директор? Те имаха време да го изпълнят от вчера до днеска. Аз виждате, както виждате, аз мога да работя с всеки, затова поставих условия. Условията са, според мен, за да постигнем добри резултати, за да мога пред вас и пред всички фенове да поотчета същата година, която или по-добра, или малко по-лоша година, която отчетах миналата година. На този етап аз нямам проблеми да работя с хората, които съм работил до сега. Просто начина не ми харесва. Значи, дребните детайли, дребните скандали, които са витаяха около клуба, отбора и това естествено водят до разрушаване на големите работи. И рано или късно, не случайно ви казвам, всичко, резултатите започнаха да се чупват от деня, в който аз казах до някъде, че не съм щастлив. Да кажем, примерно там септември, октомври, не помня кога беше, точно септември. След казах, че не съм и започнаха негативните серии. Това се отразява. А това не го казах случайно. Казах го, за да предизвикам реакция. Имах разговор 6 месеца преди това с спонсори, с собственика. Но всеки си мисли, добре, той ще тук да работи, ние му плащаме, ще си взима добрите пари, примерно, и ще стои, ще бъде, да, стоя, но достатъчно ми е това стоя. И това, когато една обстановка не е здрава, тя се отразява на футболния, по моя термин, футболния господ. Аз не искам футболния господ повече да наказва и отбора, и привърженица. И аз да съм с затворено око. Или да прекъвам.
Иначе нямам проблеми да работя с никой. А пък най-малко, ако ме питат, имам проблеми, особено казах в спортническо естество, Сираков винаги ми е осигурявал всичко, което трябва, което е възможно, нали, като и съм имал пълната свобода на, на действие и сме се разбирали с завършваща с едни, с, без да си говорим даже. Но не съм съгласен с решението. Дарик Радио. Господин Стилов, преди време казвате, че няма да загубите битка за Левски, която е извън терена се случва. А сега в ролята ви на привърженик ще продължите да водите битка за Левски? Не, ще продължа да гледам мачовете на Левски. Не ми се иска да вода битка, да може би след известен период ще казвам мнението какво се случва, но там други битки не ми се иска да вода. Имах така желание, мечта да създадем Левски на левскарите, където след години, след много време, първо да осигурим някакво финансиране на клуба, то е създадено сдружението, което да изплати дълговите на НАП, с левскарските пари да си изплатим дълговите на НАП, среща отпор и в хора, и в левскари, което е напълно нормално, няма нищо ненормално. Това ми беше мечта след години, евентуално да станем клуб като Барселона, Реал Мадрид, Байерн Мюнхен, в този стил, затова съм гледал така в български вариант, нали? И привържениците да сами да избират кой да е президент. Това също според мен се оказа проблем за хора, всички започна да се коментира думата акции прекалено много. Последните дни много често чувах думата акции, които много взе да ме притеснява. И чувах го от всички страни, в това число и от собственика, нали, акции, в това число и от фенове, в това число и от това. Думата акции според мен не беше най-важна. Акциите за мен винаги трябва да стоят или в едноличен, в някоя компания голяма, или ако могат да бъдат под някаква форма, но там има вече други притеснения в самия клуб или в някакво огромно сдружение. В притеснението да стоят клуба, че Тръст Синя България имал това, но в момента след като има спонсор, клуба работи добре, нямаше никакъв повод, няма никаква причина Сираков да не е приносител на акциите. След като клуба са осигурен спонсор и работещите варят достатъчно пари. Ако той не можеше да се справи спонсора с тази задача, тогава трябваше да се търси другия вариант. Първият беше огромен инвеститор, който пропадна. Вариантът е Сираков и спонсора да намират и работещите хора в клуба да варят пари. Ако и това не можеха да се справят, тогава вече акциите трябваше да преминат в клуба и да продължат работещите хора или платените служители да изплащат задълженията. Сираков да си остане шеф на надзорния съвет и президент на клуба и евентуално да се чака нови спонсори или нови собственици. Спорта. Излезете публично да обявите кои са основните виновници. Левски има такива сериозни задължения, тъй като се говори, но така не се казва в последните 10 години, кой е човек, който най-много задължил клуба и оттам нататък започнаха по така сериозни проблеми на всеки нива в клуба. И съжалявате ли преди това, че колко проблеми изброихте с генералния спонсор, че си тръгвате част сега, те са към хората? Не, те, да, съжалявам, че не си тръгвате. Но не иска постоянното извиване да си тръгваме или не, защото може би ще да бъде провокация да се решат тия проблеми. Ако моята глава беше целта да се реша с тях много по-рано да си тръгна, те не са чак толкова големи проблемите, защото утре ще излезнат и ще ви разкажат как са давали толкова милиона, как са давали толкова милиона, а половината милиони ги изкара Левски и ни на нас примерно. Прословутата лед система, където ви казах, ние си намирахме спонсори, а трябва да ги пращаме задължително да отидат в паузовете, парите после пак се връщат в Левски. Нали? Това беше случая с една реклама, откъдето почне най-големия скандал в Левски. Изпълнителният директор организира форма, под която намерихме минути на лед системата, които да бъдат платени, то минути на най-негледаните мачове, така да кажем. И тогава се сетиха, че цената била нашата, която сме си намерили до тогава, никой те бяха свободни, била много по-малка, трябва задължително да иди спонсора и те е договорили по-голяма. И всички тези неща се препращат при спонсора и когато са на нашия стадион, се връщат при нас. От другите стадиони не печелим нищо. А беше казано, че лед системата ще бъде купена на Левски. А Левски в момента и изплаща част от лед системата. Не знам по каква форма. Относно това, че не скарахте задължението, кое е?
исках, бяхме насрочили пресконференция, Сираков също искаше да седне. Накрая стигнахме, точно почваха вече така различията между тях. Имаше подмятания на думи между прословутите трансфери, дали са 2 или 3 милиона евро. И направи се прекалено много напрежение в клуба и аз по мое желание се отложи пресконференция казването. Имам ги всичките документи, ми ги бяха дали лично собственика. Сираков ми ги даде точно преди пресконференцията няколко дена. Мисля, че клуба ще ги изкара, за да не съм аз този вече при тръгването, който ги изкарва. Но между 4 и 6 милиона варираха задълженията за през годините ги е направил всеки собственик. Където Иво Тонев, примерно, когато са били там тройка, няма задължения към НАП са плащани, но там задълженията са за пробутия сектор, които не знам точно, но около 15-16 милиона ли са клуба, които са пак е задължаване на клуба с... Но няма да съм точен, трябва някой икономист да ги увери. При Васил Бошков мисля, че няма към... Не е намалил задълженията към НАП, но той пък е взел задълженията към него от... Мисля, че от за стадиона. Ама това трябва... Затова искаме Пепи Ганев да ги обясни, защото аз не съм много наясно. При Батков са около 4 милиона и нещо. При Спас Русев също има задължения, 6 ли са, 4 ли са. Ще бъркам сега, за да ни говоря. И имаме задължения, естествено, направени в последните години, които може да се обяснят и да се кажат. Между другото, последната година е една от, да не влизам в такива подобни, една от годините, които сме плащали доста към НАП, но също приходите са огромни и данъците са. Даже беше начислени от цяла България за 4-5 години назад даренията, които Левски е получил, които са размер на 1,5 милиона, ни бяха начислени като... които се събраха, които не са плащани от всички общини в България. Към даренията, знаете, че се плащат данъците, се плащат в общините и към 1,5 милиона допълнителни. Но неплащането на някои вноски беше, защото последната година неплащането на ДДС-то, голяма част от... На задълженията към държавата беше, защото на живот и смърт трябваше да се взимат лицензи. Някои от месеца, които прескачахме плащането, беше за да се платят пари. В случая, както изборихме, и то бяха милиони на футболисти наши, които отказваха да разсрочат договора на хора лицензионни, на двете огромни дела, които бяха за над 1,6 млн. лева да се платят. Затова там някъде се предпочита чистената. Но сега мисля, че нещата вече са в ред с договора, който имаме там, и разбирателството с НАП. След като сте поставили на масата условията си, за да останете в клуба, получихте ли изобщо някакъв отговор? И вторият ми въпрос е във връзка с оценките, които дадохте, с оглед на всичко свързано с мажоритарния собственик. Вие каква оценка бихте ни поставили за сегашния период, в който работихте заедно? Първо, не съм получил отговор, аз ви отговорих. Второ, не смятам, че е много справедливо аз да давам оценка, но ще кажа моето мнение. След като клуба е толкова успешен, нормално и собственика да е успешен, но след като се стигнаха до такива, за мен е съвсем елементарни скъзе, огромната вина за това нещо да се случи е на собственика с бездействието и невзимането на решение. Така че това ми е оценката. Макар че не знам аз дали имам право да давам оценка на собственика, но... Предвид решенията, които се взеха от нас по Сираков на общо събрание преди няколко дни, във вашите очи той предаде ли Левски? И как ви гледате на това, че от генералния спонсор прецених, че е най-удобният момент да обявят какво е вашето решение за дали ще останете, дали ще изпърнете минути преди мача с Локомотив София? Първи въпрос беше... Вижте, аз според мене Сираков, въпреки казвам, че той твърди, той взе решението под натиск, на който не можа да устои. Това е моето мнение. И предпочете да се вземат решението от страната за доброто на спонсора и на Левски сигурно. Същото нещо ме попита в един разговор господин Тодор Батков, още така може да го питате, когато аз отидах при него и поставих условия
да върнем Наско Сираков и хората, които му даваха тогава все още пари, не бяха станали собственици, казаха така, фърляха телефони и казаха не, няма, това е, ти вика и не извиваш ръце, ти викам не, аз поставям условия, които мисля, че Левски ще успее. И той ме попита лично, какво, виждаш какво става, какво е твоето мнение, какво да направя тебе или хората, които дават, ми помагат и дават парите. Аз му казах, гледай спонсора, треньор ще намериш. Тогава беше моето мнение така, той може да каже дали е верен отговор. Гледай спонсора, треньор ще намериш, това ми е отговора. Явно са предпочете, но аз твърда, че това е моето мнение и усещане, почти съм убеден, че макар че Сираков лично пред мене каза, че не е за... Познавам го така, че той няма да каже, че според мен, че друг е. Но това беше... Не между него и Ивков нямаше такива неразривни проблеми. Изключително съм забелязал и в разговорите, които, че можеше да се стигне до решение. Второто, че обявиха по-рано това, аз от уважение към собствениците и хората, които помагах, реших да им се обадя на единия и на другия, изпълнителния директор и другия, както информирах преди два дни и Сираков и мисля, че и Боримиров беше за моето решение, за да могат да имат, да знаят какво ще бъде. И казах вчера и условия и за да остана. За да му имам чисто човешки план и той въпроса за мен това е как да кажа, ми ние се благодарихме цяла година. Казах, явно, че там трябва постоянно да се благодари. Това им е много важно на спонсора. Даже имахме накрая така и шиковит разговор, че го останали, щяхме да ходим с тебе на ръд. Към аз съм там, вече няма проблем, заповядайте, когато искате. Аз ще бъда там тази година. Няма грижи, но това са неща, които изявления, за да си така, как да кажа точната дума, да намеря, да тушираме нещо или евентуално след като им се обажда, се мисля, че няма да кажа истината, може би и за това. И ще остане поредната благодарност. Аз съм благодарен за това, че помагах, дават пари напред и всичко, но пак казвам, за да помагаш и да си спонсор, ти трябва да бъдеш само спонсор. Никъде в световния футбол спонсора не участва в управлението. Може всичко да кажеш, може да си дава и милиарди, сигурно големите спонсори дават и повече, но футболният бизнес не е работа за всеки. За да дам и днеска дадах пример на феновете. Един от надзорния съвет на първия си мач, когато реши да гледа за Левски, играехме точно с Локомотив София, отида да гледа мача в Надежда, той беше на Васил Левски. То не е смешно, то е плачевно и аз да продължавам да стоя с Левски. БНР. Господин Стоилов, преди няколко дни пред мен казахте, че ще останете на чело Левски, докато да приемате или усещате подкрепата на феновете. Заради всички тези хора дошли днес в дъжда, никакъв шанс ли нямаше да останете на чело на Левски, поне до мача с ЦСКА или най-малкото да завършите сезона? И сега, след като вече си тръгвате, решението е взето, с вас тръгват ли си помощниците ви и посочиха ли или поискаха ли от вас мнение кой да бъде ваш наследник? Има предвид Наско Сираков, който е спортното лице в управата на Левски. Първо, аз казах, освен че привържен се да снемат доверието или подкрепата към отбора си, имаше и второ условие. Да ми харесва управлението на клуба, ако помните добре, мисля, че така е. Така. Затова казвайте и двете условия, да не минава през Видин за Варна. Аз си тръгвам заради второто условие. Първото нямам думи. Няма и как да се отблагодаря на тези хора. Но не искам тези хора да ги разочаровам. И аз ще ги разочаровам. Аз. За разлика от много хора, смятам, че виждам напред в футбола и знам какво ще се случи. И много рядко ми се случва в футбола да не виждам нещата напред и да не знам какво ще се случи. И ако продължавам така, щях да ги разочаровам. По-добре да си тръгна сега, за да не ги разочаровам и да остане в тях някаква искрица. Другото е, чух, че ми предложихте един матч, тук изобщо не става въпрос ЦСКА, МСКА и какво ще се промени. Има 10 дни до тогава. Преди предното ми уволнение бях уволнен точно на матча с Локомотив София и след 5 дена 6 играехме с ЦСКА на армията и завършихме на равен. Така че има отбор. Тогава отбора беше много по-разбитен заради травмите, заради контузените, заради бяхме в... И мисля, че много слаб така състав. Вся отбора е топ, изтекаха и наказанията. Имаме една контузия само в отбора. Момчетата побеждават, оставям го победител, оставям го с настроение отбор. Вие виждате как днеска видяхте вие всички как играй. Сега, ако
харесва. Няма причина, по която казах, Марин Стоилов не е треньор за един матч. За мен никога не е бил един матч решаващ. Дали е победа, дали е загуба. И тези предложения, така, като се позамисля по-дълбоко, които ми бяха направени, разбрах колко много и не, нищо, че се шегувах за 3-годишния договор. Нали, това беше моя отговор. Благодаря, аз не съм за един матч или за един месец. А помощниците, току-що ги, вчера им казах, че ще напусна, но току-що им казах, че моята, но исках матча, им казах да мислят за матча. Аз ще бъда най-щастливия човек, ако тези помощници или някой от тях преценят, че може да продължи да води Левски или да работят при следващия треньор, ако той ги покани. Защото все пак съм, винаги Левски е бил мой отбор и предния път, като си тръгнах, с мен си тръгна Цанко и Саид, мисля, че бяхме. Саид беше скаут, даже той не беше треньор. Всички други останаха да работят в клуба, значи показва, че в клуба се е работило добре. И аз им казах на тях, изобщо не се съобразявайте с мене, това е моят отбор, Левски е моят клуб и ще бъда най-щастливия човек, ако вие останете да работите. А пък ако бъде някой от вас избран от ръководство да води отбора, може да мисля, че това, което работихме тук година и половина, ще му е от някаква полза и ще бъда най-щастливия човек, ако той успя. Така остана Емил Велев. Той също успя и стана шампион, като беше мой помощник 4 години. Така че всички помощници са били поканени от мен, без значение, че някои от тях бяха на работа в клуба. Те не са дошли, защото някой ги е такова. Но момчетата трябва да останат, млади са, голяма част от тях са доста млади, има бъдеще да работят, да се обучават, така че не виждам причина те да напускат. Мисля, че без да сме много, не сме и коментирали тази тема, но почти съм сигурен в което ще ви кажа, Цанко ще напусне 100%, защото той никога не е искал, въпреки моите така молби, да остава там, където е. Мисля, че и други хора може да искат. Сега потвърлиха няколко неща, ама казах, аз стоям на пресконференция. Моля, не взимайте прибържени решения. А колкото до това, аз не съм много до следващия тренер, не съм много добър съветник за тези неща. Моите виждания са много по-различни от много хора в футбола, когато избират треньори, така че избягвам да давам съвети. За това и винаги е било така и на всички, които са ме питали за съвет, казвам, аз гледам по друг начин. Няма да можем да ви хареса моята препоръка. Така че по-добре да не взимам отношение, който и да е той, ще му желая винаги естествен успех, крайна сметка да не забравям, аз съм Лескар. Дарик, ще позволя ли спортен въпрос, да ви попитам по-практически. Сравнявайки отбора, който оставихте предния път, с този сега, ако може да ги съпоставите, грубо казвам, кой е по-добър и колко време трябва да се съсипе това отбор според вас? Значи, то е трудно да правим съпоставка, макар че последната година сменихме отбора и доведахме нови играчи, и то млади, трима бразилци, които бяха много млади, Дарко Тасевски, Сармов, сега сигурно прескачам някой, Рабех, Бензокан, все играчи, които бяха млади на 20 години, както този отбор е претъпкан с играчи около 20-те години, и там бяха претъпкани, но там бяхме изработили доста пари и за някои от играчите като се плащаха и трансферни суми, имахме възможност, примерно Бензокан и Рабей ги купихме, като бяха участници в олимпийския отбор на 20 на 21 олимпийския отбор на Марокко. Дарко беше национал на Македония. Примерно тримата бразилци за Жан Карош и за Зеса платиха трансферни суми, нали? Това беше и смятам, че те без да правя някаква... И те имаха едни 6 месеца, в които бразилците специално имаха 6 месеца с мене, които можеха да се аклиматизират, защото и те бяха, Жорзино беше на 18 години или 19. Имаха и 6 месеца с мене, които работиха и с стария отбор, за да може да навлезнат в ситуацията. И не случайно бяха доминатни, а не случайно като извадите сумите, които бяха продадени, пак горе-долу става ясно за какъв бизнес говорим. Сегашният отбор беше създаден първо много по-евтино, без трансферни суми, но беше, този отбор има, трябва малко повече търпение, защото трябва и малко още увереност. Тръгнаха от прекалено ниско ниво тръгна този отбор, от много ниско ниво тръгна, за да върви постъпа. И за един път им поставихме, още миналата година ги
ни подложих под ужасен натиск и ужасно напрежение, за да спечелим всички матчове, през първенството да се гарантираме Европа и евентуално и да спечелим купа. И те направиха един скок към резултати, а игровия ни стил не беше толкова изчистен. И като се вземи и младостта им, като се вземи, сами виждате играчи, които бяха от втора, от трета дивизия, от Бразилия, от втора, от трета, какъв скок направиха, значи тези момчета са положили много големи усилия, но пред тях има и една бариера, която сами трябва да посочат, именно точкогонството във всеки матч. Да имат, да печелят всеки матч. Но това е бариера, която така с времето. Аз смятам, че до година Левски може спокойно да бъде така с доста стъпала по-напред. Тези играчи имат огромен потенциал. За да не говорим за чужденци, за такова, примерно, да вземем един Краев, който играеше и на други позиции, пущето не играеше, за да играе, нали? Сменихме позиция, работихме много с него. Ако кажем друго, ако не сме го научили, по него научихме да играе с глава до някъде, нали, все още, за ръста, който имаше. Беше за мене абсолютен шок, казвам го от такова. Един 94-5 играч не може да играе, да оцели топката с глава. А сега виждате, че така стъпва, но даже отбеляза 2-3 гола. Значи всеки футболист направи израстване, трябва им време, младостта. Примерно имаме играчи, които викаме, те що не са или що не играят добре. Примерът да вземем Марин, който е национал. Примерно. Ми той е на 18 години. А ние от вече една година влиза на излиза. Ми нормално, той е на 18 години. Не е още израснал за нивото. Левски нивото му беше едно да играеш преди една година и половина в Левски. И друго е да играеш сега, когато изискванията са много по-високи. И той момчето трябва да събере, да мини време. Футболиста започва да влиза в сегашните футболисти в около 20-21 години и след това около 23-4 вече става според мен в максималната си. Това е, преди бяха според мен малко по-рано възрастовите граници. Но тези футболисти са млади и ги натоварихме с по огромно напрежение да носят и те го носят. И най-важното се стараят, дават всичко от себе си и бъдещето. Вратаря Пламен, примерно се очудваме, но той Пламен правил грешки, даже стигна се до там. И събирани и така наши ветерани, или да, и ветерани бяха, и си говорим това. Абе, вика, на Левски му трябва вратар. Ами викам, не искаме юноши. Ама викам, Пламен, знаете ли, че беше, тогава беше, сега е на 18 години, направи ноември или кога беше там? 18 години. Ето това също ни се такова. Те са млади, те работят, те се развиват. Ще го съдим след 2-3 години. И то работят много. Виждате и Пламен. Играй ли, не играй ли, израства детето с... Всеки измина ден. Работи най-важно. Не може да кажем до къде стигне. Но изключително куп от играчи, не случайно. Левски точно в тези играчи има вече запитване, има големи цени. Хосе е играч от Б група, който не беше твърд титуляр след една година. Спорим, нали ви казах, дали е 5, дали е 6 милиона неговата цена. И аз смятам, че Хосе сега лятото ще има доста по-голяма цена от тази, която получихме до сега. Така че финансово клуба, казах и на спонсора, ето сега първите дни, като почвахме работа, моята молба е една-две години да поемите помощ на клуба, да го стабилизираме, да поемите част от издръжката финансовата, една-две, не знаех, че след една ще можем да се оправяме, финансовата помощ да е ви, а след това аз ви обещавам и гарантирам, че с футболният бизнес, с футболните качества на играчите и на парите, които ще изкараме от продажба на футболисти, от други неща, ние ще бъдем правил пропорционално колкото ви давате и ние толкова ще вкарваме в клуба от продажба на играчи. Сега можехме и да ги надминим с един трансфер на година, примерно. Да, мисля, че ще ги надминем. Трябва да се развалите. Да. Еми, според мен продажба на играчи и недобавяне на качество, което да отговаря на критерия Левски, това се случваше през годините. Критерия Левски, много малко играчи отговаряха и затова 30 години и веднага максимум. Ако този отбор се запази, Левски няма опасност да изглежда зле. Ако се разпродадат част от водещите играчи и не се добавят качество, има опасност отбора да не изглежда по този начин. Но пък Левски трябва на живот и смърт да си изчисти задълженията към НАП, ако иска да направи вече надграждане. Колегите и смятате ли, че
провалената сделка за Юнайтед Груп, тъй като Лески беше много близо да отиде в, както Сирак тогава се изказа, в друга орбита и с тази хората, като се мечтаеше вече за стадиони, се мечтаят за ритуални неща, така повлияват доста негативно на цялата ситуация в околните фактори на клуба и системата. Почвам отзад напред. Според мен е да. Провалената сделка първо повлия на цялостните отношения, защото и другото, последните 5-6 месеца и цяло клуба работеше само да чисти ангажименти към хора и за да получат още по-изчистен клуб и не се мислеше за други спонсори, за други надграждани, чак селекция ни се правеше, ни последния момент взехме Рикардиньо да можем да има поне централен нападател след контузията на Бари. Не сме мисли, защото очаквахме сделката, за да може Левски да си позволи по-големи разходи за играчите. Да не казваме, защото и с по-големи разходи може да намерим по-слаби играчи. И това беше също един голям негативизъм. Може би и това се отрази на отношенията клуб-спонсор или клуб-собственик, директор и така нататък. Колкото до провалените трансфери, първо от моя нагледна точка, аз казах и на Сираков, и на Ивков. Ако нямам никакви проблеми играчите да бъдат продадени или да бъдат оставени. Ако се прецени, ако United Group идва, ще примерно, и играчите бяха, трябваше да бъдат оставени, защото тези пари може би нямаше да са толкова нужни на Левски, играчите трябваше да останат. Ако бяха продадени, щяхме да дишаме по-спокойно и нямаше да взимаме сега пари напред, примерно, от спонсора. Така че аз лично смятам, че това не е голям никаква ябълка на раздора. Това беше искрата, която така да покажи проблема. Прекалено малко беше да се спори за 500 или за 100 хиляди, повече или по-малко. И не мисля, че това беше искрата, а това беше така ябълката на раздора. Изобщо нямаше липа ябълка на раздора. Защото сме и Ивков, и аз, и Сираков горе-долу, цената, която сме казали, и когато се отказваше, също сме знаели всичко, за колко става, имаше единомислие. Ивков смяташе, че трябва да ги продадем. За мене беше добре и да останат, и да ги продадем. Но за Левски беше по-добре, ако играчите идваше в United Group, играчите трябваше да останат, щеше да е по-силен винаги, когато имаш играчи, които ги оценят на такава цена. Но, пак казвам, прецени се, че няма да се продават. Това не беше, според мен, ябълката на раздора изобщо. Никаква ябълка. Това беше някаква искрица. И аз не го взимам. И затова казах, че порим 5 или 6 милиона. Това изобщо не е бил, според мен, голям проблем. Последни три въпроса. BTV, Дарик и Труд. Господин Стоилов, това, което казах и по-рано, за нас посирахте, че поема отговорността от натиска на спонсора. Вие в тези години 7 месеца бяхте от малцината, които всъщност говориха откровено и изнасяха дори неща от кухнята, макар и не в пълния мащаб, разбира се. Притеснявате ли се обаче, че сега нещата ще бъдат потулвани именно зад гърба, може би някой да се скриват на Наско Сираков? И няма ли сега да се стигне до, казахте, финансовата основа я има, за Левски да го има и в следващата година или две? Но няма ли да се стигнем до обратното, вас като ви няма отлив на фенове, отлив на абонаментни карти, при лоша спортна форма и лоши резултати, нещата да се върнат на това, което беше след да си обожда. И не ми се иска под никаква форма да се случва това нещо, да има отлив на привърженици или карти да такова. Също лошата спортна форма ще отговарят спортните хора, които трябва, защото ето виждате спортна форма в момента, каква е на играчите. Ако надградим, ще е супер, ако държим нивото, ще е добре, ако свалим надолу, няма да е добре. Колкото за прикриване, това е... Не разбирах така наречените корпоративни или управление. В корпоративните, когато се образяваш кооперация, там корпорацията, не кооперация, обърках се с корпорацията, нормално е да имаш и защита уста. Аз затова съм казах и на събрание, че съм против такова управление. Аз съм за управлението изпълнителния директор в едната част, спортната част, треньор или спортен директор, който е отреден да управлява подзоркия, надзор на хора, които да следят излизането на финансите, нали, кой на какво се плаща и естествено собственика, който според мен има така
има знанията за да даде оценка на спортническата работа, която върши треньорския щаб. И тогава нямаше да има корпоративни и други управления. При корпоративните обикновено затова имам претенции, защото оставаш, идват да управляват хора, които са служители на другите и аз не ги харесвам. Тогава има прикриване. Когато е по-отворено, а другото, може и аз също се надявах, че присъствието на Пепи Ганев, който има достъп до всички документи, надзор, всяка седмица получава от Ивков или от счетоводството, не знам от кой, или там на 20 дена, когато поиска пълен отчет на плащания, привеждания, получавания, доходи, приходи, разходи, всичко и той ги гледа и ги следи и ги... А той беше представител на феновете и тази информация достига най-лесно до всички привърженици. Тогава няма опасност. Сега след напускането на Пепи Ганев, не знам дали друг от изпълнителите от надзорния съвет, че изпълнява такава роля. Но сега ви има подсетихте, ето това беше една от важните роли, които изпълняваше Пепи Ганев, да контролира и да вижда всичко, което се... Пепи Ганев присъстваше и на всички, на част от скандалите, които се разразиха между изпълнителния директор и спонсора. И той много точно и ясно каза на привържените каква беше ситуацията и кой беше прав. И може би и затова Пепи Ганев също не е надзорния съвет. Затова беше добре един или пък ако трябваше да се смени Пепи Ганев, нека да бяха сложили друг привърженик, без значение кой. Аз не казвам кой, както не казвам и кой да е евентуално в управлението на клуба, но да е в полза на футболния клуб. А не, както казах, хибридно управление или хора на друг, както каза изпълнителният директор, да се взимат решенията в друга централа. Решенията трябва да се взимат долу, спортническите и в къщата на платените служители на Левски, които да носят с лицата си, с главата си. Като на уволнят се губиш работата и заплата. А ние ако махнем някой от надзорния съвет или облекам от управителя, те ги взимат обикновено при спонсора на работа. Така че няма... Трябваше да има нов фен според мене или посочен от собственика, естествено, друг пример, без значение кой е. Но да кажем, този е представител на феновете, след като феновете дават голяма част от представителя. Ако аз ги давам, примерно съм собственик, окей, аз мога да се определя. Сам казахме и на господин Борисов, ако иска, взима клуба, еднолично управлява се, освобождавам и пан сбед тази собственици. Ето ви, там или други фирми, които имат, заповядайте, целият клуб е ваш, правете каквото си, давате всичките пари, не чакайте на фенове, не чакайте ни да ваним, не чакайте аз да работя, търсите си хора. Ето ви, човек, управлявайте го. Никакъв проблем, една дума няма да кажа. Но такива да ни казват какво да подписваме или такова, не си. Арик. Господин Штилов, винаги ми е било чудно през последните години, аз не мога да се следя за нещо по-дата активно в страната от Лески. Нещо, в което да инвестираш, да рекламираш. Имате ли някакви опасения или съмнения, че да речем генералния спонсор в момента е купирал други компании, които си искали да рекламират Лески на Лигата? Ами, когато имаш договори си на входа и на изхода на футболния клуб, нормално е да си мисли, че има и стопирани такива и то много. Нали? Казах, ние намерихме една компания, която трябваше да подпише договор за LED системата, разразиха скандали и компанията пак подписа спонсорски договори преди на пътя, но мина през управлението на LED системата, не мина през футболния клуб директ. Макар, че може би не сме ощетени, даже получихме май и повече пари. Но пак казвам, че винаги има такива съмнения, когато имаш договор за управление. Да, сигурно казвам, аз съм готов да го разваля договора, аз няма да си искам парите тези проценти, но документите са фактурирани, стоят и договора до ден днешен. Аз от една година го слушам за този договор, от една година слушам за тези приходи, пък никой не е подписал, че ни го разваляме и никой не е подписал. Под никаква форма също не трябва да нападаме, защото да минаваме границата, главно... Генералният спонсор осигурява пари, но това му е ангажимент. Като имаш договор за управление, ти трябва да поемеш и целият ангажимент. А като си спонсор, трябва да си плащаш и толкова. И под никаква форма не трябва да фърляме вината или да кажем, ние не искаме. Никога не сме казали, че не искаме спонсор. Искаме чисти отношения и истински отношения между спонсор и клуб. Искахме. Между спонсор и клуб. Чисти отношения.
това точно и ясно да се знае. Нямаме нищо против Пламен, напротив, радваме се, когато дават пари, благодарим винаги, когато дават пари, но искаме чисти отношения и винаги интереса на клуба. Когато се находи на изхода, винаги има така опасност да се каже. Сега предполагам, че моите думи може да предизвикат да изчезнат тези, да получим пак полза за Левски. Труд. Господин Тилов, разбрахме по-разово, кога не сте щастлив в Левски, кой беше на момента, който бяхте най-щастлив, купил Левски, че нещата ще се получат и вярвате, че това, което работите и целият клуб ще успее да доведе до така желаната титул от Стена, вече 14 милиона вече да забравим. Ами, ако изключим последните ми месеци, в които работните ми дни бяха тъжди, не мачовите, официалните, защото публиката беше там, тя се забавляваше, отбора ги радваше. Имах почти всеки матч и всеки ден беше щастлив в Левски. Работихме с огромен ентусиазъм, с голяма война. Да, има много хора, които сигурно са ми сърдити и обидени, защото не направих никакви компромиси за Левски. Някои може би се загубиха и работа, други загубиха договори за спонсорство, трети бяха сменени по тази форма, но на всички мога да им кажа, че съжалявам, но в името на Левски не правих компромиси. Но аз бях щастлив работник в Левски и то не само аз, всички работихме заедно и можехме да ги преодолеем различията. Обикновено, аз какво казвам, тя е стара поговорка, човек от сам си направи, никой не може да го направи. И обикновено ние сме царе, когато всичко върви да го развалим. Ние сме царе, когато всичко върви, чудим се как да го развалим под една или друга форма. Вървеше така и предишния отбор. Видя се застоя, опитах се 2-3 пъти да предупреди предишния собственик, че трябва да смали тона, че не трябва с тези играчи, които направиха Левски, всички нас като треньори, като ръководители, по-известни от папата, този отбор, знаете, игра шампионски лиги, четвърт финал шампион, колкото си искат. Но не можах да спра да спадането на този отбор. Този отбор също си тръгна, някои от играчите си тръгнаха тъжни, което не биваше да се случва. Така че ние сме царе да се развалим сам и аз също и себе си слагам в това число, не бягам от тази отговорност, но пак казах, за да мога да гледам един ден хората в очите, трябваше да кажа тези неща и ги казвах през цялото време, не съм ги мълчал. Искахте истината през моето присъствие, я получихте. Надявам се да я защитавате от тук нататък. Да гледате и да питате, както мене ма питате за всичко. Всички хора. Дано да ви отговарят честно. Ще имате сега възможности да питате много. Обикновено забелязвам, че в България отговорите са полускрити, полуистински. Затова сме и живота, и футбола не специално. Айде да не се бъркам в други, където не е. Футбола не е полуфутбол. Така че, ако сме всички, които работим в футбола, искаме да го променим, трябва да работим. Първо да работим, да знаеме и да сме честни към футбола и към вас, защото пък вие предавате всичко добро, на което трябва да се случи на хората. Вие имате също, както се казва, апостолска мисия, защото вие сте част от най-важния процес, а именно доставянето на информацията. Аз не мога да се оплача от медиите. Благодаря също и за работата с вас. За мен беше удоволствие, защото аз ми е много лесно. И не, като казвам, и не мисля, не трябва и да помня, като е истина, той не е се помня. Като е лъжа, трябва да я помниш, какво си казал, да не сбъркаш другия път. Така че, сигурно направих много грешки през този период, но след като резултатите и на клуба са на нормален път, значи работата е била под някаква форма положителна. Най-ми е тежко, но го нося бремето, че оставям хората без този на сектор В, но се местя от сектор А. Пак ще бъда с хората. Опитаха се най-близките ми хора да говорят с мене, да ме убедят. Аз виждам и не си затварям очите. Знам какво ще стане сутрин, но огледалото ми за голямо мое нещастие, може би, е като стане точно срещу мене и няма да мога да се гледам иначе, ако не кажа истината. Пак казвам, запазвам най-добри така и отношения и чувства в работни с Сираков. Спортната част гледахме изключително едно и също, без никакви проблеми. Но накрая се разминахме изключително в продължаването на работа. И ако клуба направи
скок в развитието си, аз ще бъда най-така добрия му фен в това естество. Някой да не си мисли, че в деня, в който не си викам Дано Левски да е напротив, аз като всички вас съм левскар, това ми е последното нещо, което ми мина. Има така и възможности, и време. Искам също така да ви помоля поне близките дни да ме оставите малко на мира всякакви видове така интервюта и това, за да мога малко да отдъхна. Ще имат възможност да се кажат хиляди неща по мой гръб, дано не са лъжливи, защото ако са лъжливи, ще ме принудят да отговарям. А аз моите отговори обикновено не са много така добри. Ако са истински, ще ги поздравя, браво. И Левски не е никога затворена страница за мен и няма да бъде, дали, защото, как казах, дали ще съм фен, дали ще съм треньор, дали ще съм администратор, аз ще бъда в Левски. Иска ми се, тук един мой приятел, той тук каза, че от погребението на Гунди не е виждал разплакани мъже на Герена. Сори. Това е, ако нямате нищо, благодаря.